Доктор Огнян Димов е тук. Познавате го много добре. Той е бил неведнъж в нашото студио. Предишния път беше по повод на една изключително добре написана и страшно полезна негова книга «Агресията в семейството и начините за справянето с нея». Сега обаче още едно изключително актуално, злободневно заглавие «Тревожността» е излязла изпод неговото перо. И трябва да ви кажа, че тази книга вариант на изключително любопитно развитие като на автор след агресията. Тя се чете буквално като повест, като роман. Няма нищо общо с някакво наукообразно изследване. Тя се базира на собствения опит на доктор Димов като психоаналитик и представлява, както вече ви казах, нещо като пътеводител към самия себе си. Нали така, доктор Димов? Добър вечер, да, така е. Между другото, това е много щедро от ваша страна. Да създадете една книга, която толкова внимателно, последователно, целенасочено описва вариантите на нашата тревожност и начините, по които сами да се взираме в себе си, за да можем да я превърнем от някаква форма на угнетение в форма на вдъхновение дори. Вие предлагате такъв двоен поглед към тревожността. Това не е ли парадоксално? Винаги съм искал да пиша и се опитвам да пиша, когато започнах и се отдадох на това деяние, да пиша по този начин, да пиша с послания, да пиша с изстрадани истини, да пиша с въпроси, да пиша актуално, да пиша живо, без да напускам правдивостта научна гледна точка на самия текст. Дано съм успял. Най-красивото нещо на един научен текст е когато той звучи понякога дори разговорно, като интимен разговор, като интимен диалог, което вие сте постигнали. И затова ми се струва толкова важно да разберат хората за това, че такъв труд съществува. Само да ми кажете, защо избрахте тревожността като тема, а не примерно така модерната депресия или нашите фобии или пък лабиринтите на самотата. Защо тревожността? Първо, благодаря ви за оценката, Люба. За мен вашата оценка е наистина важна и значима. Тревожността... Тя много се чете, вкусно се чете, интересно се чете. Може би защото вграждате там историите на ваши пациенти. Разбира се, анонимно, но като примери. Да. Тревожността обхваща в себе си всичко това, за което говорите и което вълнува съвременния човек. Самотата, депресията, страховете. Тревожността е едно особено философско състояние, в което първо ти се чудиш дали го има, но знаеш, че го има, защото не разбираш под текста му, ако не се концентрираш в него. Това е състояние, което те следва и от което не можеш да избягаш, защото от друга страна то те измъчва, но те държи и жив. Това е състояние, което те прави понякога тъжен, защото не можеш да се зарадваш изцяло и от дъното на душата си, а и същевременно те прави осъзнат, наблюдателен, мислещ, обичащ и разсъждаващ. Това е едно особено състояние, което е много актуално и много разпространено сред в съвременния човек. В смисъл, това е нещо, което се живее ежедневно. На фона на цялата неопределеност, в която сме потопени, и несигурност във външен план, ако започнем отвън навътре, колко неща се случиха за последната половин година. Човек има нужда от репери, но има нужда същевременно и да се адаптира, да непрекъснато да разбира какво става, каква е истината на случващото се от една страна. Във вътрешен план тревожността е конфликт.
конфликт на подсъзнателно ниво, най-общо бих могъл да кажа, между това, което човек иска и това, което трябва. Това е конфликт между начина, по който аз трябва да оцелея в този свят, като се адаптирам, като се науча да казвам нещата, но не съвсем до край и същевременно като не спира моя вътрешен диалог със самия себе си. Това е конфликт в крайна сметка между истината и неистината във всеки един от нас. Да, обаче вие описвате по един много интересен, почти така съспенс начин, постъпателен начин, различните видове тревожност. Дори започвате от предрождения ни период, натрупването на причини, по-късно, в по-късна възраст, да проявяваме признаци на тази тревожност, която обаче, както вие казвате, тя е гранично състояние, понякога неуловимо. Не можеш да му разбереш причините. То те държи на штрек вътрешно. И същевременно, в буквално на петата минута, откакто човек, мой пациент, влезе в кабинета ми, когато насаме му задам въпроса, за какво става въпрос? Той или тя ми казват, много съм тревожен, поради тази причина имам безсъние, главоболие, нощно изпотяване, схващане в гърлото, честен пулс. Когато без да се познаваме анонимно и професионално от моя страна, аз задам въпроса, за какво иде реч? Кажете, първото нещо, което ви хрумне. Веднага излиза нещо, което ми позволява да тръгна на някъде. Ето един пример от вчера. Една млада жена, преуспяла професионално, с много добър брак, с три деца, която каза, много съм тревожна от години наред, няма мира със себе си и в себе си и никой не може да повярва. Аз за другите изглеждам много структурирана и спокойна. Вчера тя дойде със сън. Със сън. Това е езика на подсъзнанието. Да. Един от елементите на истинската психоанализа. И вместо да я попитам как сте, аз се попитах как се чувствате, върху какво мислите. И тя започна и каза, мисля върху един сън. Интересно, не съм сънувала от много време. И казах, разкажете ми този сън. Всъщност той беше поредица от сънища. И последния сън в един момент се оказа, че тя наранява човек, близък човек. В съня си. След което тя побърза да уточни, че това е безсмислица. От тук започна разплитането на самият сюжет на нейната тревожност, в който няколко въпроса всъщност и помогнаха тя пред себе си да признае, че тя е живяла винаги нечий чуж живот. Тя е изпитвала страх да се изяви като малка. Тя е изпитвала страх да се заяви като тинейджър. Тя е изпитвала страх да бъде себе си в любовта, в избора на професия. Дори в това да се заяви, да бъде реална в ежедневието и да застане зад своя избор или зад своето желание. И всъщност, тя каза, от 10 години аз не спирам да мисля, аз съм злодей. Заради този сън. Аз си казах, не госпожо, вие сте благороден човек, защото сте личност, защото сънят ви показва само едно, че най-накрая вие всъщност се разгневихте, вие всъщност освободихте чрез този сън това, което сте вие, вашият заложен гняв, продължение на 30 години, най-после нещо смислено се случи. Защото в любовта, да, и в обичта, има един момент на залепване. Тя казва, как да обичам този мой родител, аз се разбунтувам срещу него. Аз казах точно така, ние се обичаме, когато се бунтуваме един против друг. Това е тревожността, Люба, и в обичта и бунта. Тя е тези две състояния в едно. Въобще тревожността е способността ни да живеем тази двойка на пръв поглед противоречиви емоции, бунт и успокоение, любов и отхвърляне, страх
и сигурност да можем да ги живеем ежедневно в... Без те да ни угнетяват. Без те да ни угнетяват в едно равновесно състояние. Много е интересно как... Разбира се, това е част от тайните на психоанализата. Как тя се завръща, как тя разкрива затворените страни, които сами сме затворили понякога на нашето подсъзнание, чрез травми, чрез детски преживявания, които сме отхвърлили или забравили, или умишлено скрили от себе си. Това означава ли, че тревожността е близо до някаква диагноза, която има травматични причинители? Всеки е минал през тези травми, да, такива са причинителите, но тя не е диагноза, тя е състояние на духа. Ние превръщаме в диагноза тогава, когато разделим травмата от способността си да я преодолеем. А ние можем да я преодолеем, когато я опознаем, когато откровенно заговорим и се разговорим с нея и започнем да чуваме гласа ти. Тя има послание. Травмата, детството е пълно с травми. Всяко детство, всеки един от нас е минал през тези травми. Заради когато четох, само отварям скоба, изведнъж се сетих за свои детски травми, които съм изтласкала много далече в подсъзнанието си. Вие и които може би обясняват някои състояния в ежедневието ви сега. Защото... Например, страхът от смъртта, което вие смятате за една от най-силните детски травми. Да. И която аз нося по някакъв начин, опитвайки се да контролирам и дори да забравя. Да, и предвид на природата на подсъзнанието, което е фуга, в което няма време и в което една травма звучи заедно, в синхрон с всички други травми. Но ние не можем да знаем каква музика ще възпроизведе всичко това. Това е природата на травмата и на тревожността. Това особено състояние на баланс между разрушителното и градивното във всеки един от нас. Добре, но кой е момента, който аз, водена от усещането за своята тревожност, пробудена от външни събития много често, както, например, беше пандемията. Вие казвате, че сте започнали и замислили тази книга, когато избухна пандемията и толкова много хора изведнъж започнаха да реагират по необичайни начини. Но сега чух хора, и това на мен също ми се отрази болезнено, войната на Русия срещу Украина. Тя направо ме нарани. Психически даже. Кой е момента, в който трябва да потърся помощта на психоаналитик? Това е много интимен избор. Това е момента, в който аз загубя този баланс между градивното и разрушителното в себе си, между моите страхове и тревожности и моето желание да водя спокоен и смислен живот. Когато не мога да намеря сили да се отпусна, да почина вечер, нощем, да забравя, да сложа граница на деня, да вляза в бездната на нощта, да започна новия ден на чисто. В този момент, ако аз не мога всичко това да преживея, да започвам и да приключвам всеки ден емоционално моят живот, да започна професионалното си ежедневие, да забравя, да започна семейното си ежедневие, да вляза в ролята на родител и да забравя всичко, което до този момент е било през деня. И след това да забравя и тази позиция и да обърна внимание на себе си. Дори само тези три душевни топуса, ако аз не мога да преминавам от едно в друго безпроблемно, значи нещо се случва, което е притеснително. Много е любопитно, защо твърдите, че безпокойството, загубата на вътрешен мир, което понякога е неуловимо безгранично състояние, може да бъде и творчески стимул. То е, защото то ни пробужда. Къде е най-голямата тревожност? Сред хората, които водят най-устроен живот.
сред хората, които са най-осигурени материално. В Западна Европа случаите на тревожност са главозамайващи. В Швейцария, ходил съм и съм живял, тревожният човек е на всяка крачка. Виждаш за дежурната усмивка. Да, колкото по-голяма е сигурността, толкова по-голямо е страхът на човека от несигурното, да ни я загуби. Толкова по-голяма е потребността му в един момент и да я наруши. Не можем да живеем само в сигурност, защото сигурността е смърт от друга гледна точка. Животът е страст, животът е желание, животът е и несигурност. Балансът между сигурността и несигурността. Вие предлагате, понеже аз не мога да преразкажа цялата книга, наистина тя е написана страшно последователно и постъпателно. Вие предлагате различни генерализации, така да кажем, на тревожността и варианти на себепознание. Възможност това състояние на несигурност, на уязвимост от външни и вътрешни, от външни събития и вътрешни травми да бъде овладяно. И то със собствени сили. Да, като се опитаме да го погледнем отстрани, да рационализираме тази емоция върху емоцията. Вижте, Фройд, един автор, който ние всъщност, аз цитирам непознатия Фройд, този, който не е преведен нито коректно, нито изцяло на български език, Фройд на едно място казва: тревожността е емоцията, която се отклонява от нормалното течение на живота. Вижте колко е красиво. Да, това е неспособността да погледна на живота като един нисто от обстоятелства, да го погледна рационално, да го погледна малко встрани, да пусна идентификацията с емоцията и всичко да минавам и да преценявам от гледна точка на моите емоционални състояния и преживявания. Това е един от начините да се справя с тревожността, да вложа разум и да огранича проекциите. Много често в тревожността, примерно темата за коронавируса или темата за войната, това са много притеснителни неща, но много често всеки може да си даде ясна преценка. Ние разиграваме травми от нашето минало, разпознавайки се в случващото се, в смисъл, разпознавайки се в това, което сме потиснали в себе си, например, страхът от вируса. Това е страхът от непознатия друг. Хората, които се страхуват, които са възпитани в тази обстановка, да се страхуваме от другия, да сме негативни, да гледаме другия с презрение, да нямаме емпатия към другия. Това са хората, които най-болезнено преживяват и преживяваха и продължават да преживяват тази пандемия. Същото и с войната, същото и с всичко останало. Да, ама тази война, тази пандемия и тази война по един изключително илюстративен начин отключиха колективни травми, които ние не разпознаваме. Ние или сме ги пренебрегнали, или не сме ги допуснали въобще до публичност. И сега, въпреки че вие предлагате много различни варианти на откровено общуване, за да се отърси човек от безпокойството си, от страховете си, всъщност това ни раздели. Да, така е. Много хора потърсиха колективната тревожност, за да се освободят индиректно от своята лична тревожност. Те не знаеха как. Или самозаблуди. Те не знаеха как да се справят с нея. В колективната тревожност, всъщност, аз се чувствам много по-малко тревожен. Аз съм най-нетревожен в крайна сметка в тази колективна тревожност, защото някой друг страда вместо мен. Аз нямам достоинството да поема отговорността от моето собствено страдание. Благородно, и да мълчаливо го да го разпозная, да го понеса, да го живея и да намеря начин да го надживея. Да живея заедно с него. Да, то времето ни напредна, но така или иначе тя отключва много въпроси. Тази ваша тревожност, книгата, заглавието тревожност, дава много подходи, дава много съвети. И без да натрапва обаче, дава варианти, което, не знам, няма ли да изпитате ревност
към хората, които като се запознаят с вашата книга, ще си кажат, ми аз мога да мине без доктор Димов. Слава Богу, аз имам достатъчно пациенти, аз не страдам от... Не за това съм е написал, напротив. Написал съм е с чувството и с ясната мисъл за това да съм полезен и да участвам в този диалог, който все повече ни липсва. Люба, дадох си сметка покрай всичко, което се случва в момента в обективен план. Може би второ поколение, нещо революционно преживяхме до този момент, надявам се да продължи, революционно от гледна точка на духовната история и духовната култура. Вече второ поколение, нещата в световен мащаб се случват вследствие на диалог, а не вследствие на насилие. А сега е на кръстопът сме... Особено видим този момент. Искам да бъда част и правя всичко възможно да бъда част от този диалог с цялата емпатия, която се опитвам да поддържам в себе си жива. Така че, дай Боже, повече хора чрез моята книга да стигнат до себе си, да се разпознаят и да се свържат със своята скрита, нелицеприятна страна. Тя е изключително дълбока и дава най-силните послания и търсене за смисъл. Доктор Огнян Димов, с коментар за тревожността, едно супер интересно заглавие на новата му книга, ключ към собствените ни неразбирателства със самите себе си и със света. Продължаваме към финала. Честно казано, с Люба Кулезич остава да видите. Гладоморът на Сталин и живите спомени за този геноцид. Гостува Петър Марчев, дългогодишен журналист и режисьор на документалния филм «Незабрава». В него авторът е събрал свидетелства за последните оцелели от глада в съветска Украйна, убил 7 милиона души, сред които 100 хиляди бесарабски българи. Защото е важно да помним тези събития днес. Останете с нас. Продължаваме веднага след рекламите по Евроком.